Той ми тук. Здравейте! Хайде да си изтеглите от нашата кутия и да отговорите на един въпрос, какъвто ви се падне. Хайде, теб не те е срам, виждам. Ела, пацо, ела тук. Избери си едно въпросче. Само ще помоля да го прочетеш на глас. Това е най-важното за теб в сексуалните взаимоотношения. И на двамата да ви е готино. Само това? Ами това е достатъчно според мен. Хайде да участвате в нашата игра. Хайде да си изтегляте късметче. Другото, това е шоколадче. Само ще помоля да го прочетете. Давайте. Читайте. Кой е най-страшният ви спомен заедно? Той ми тук. Как така тук? В градината. В градската градина? Хубаво ли беше? Да. Супер, много се радвам за вас. Много сте готини. Ти не искаш ли да изтеглиш едно? Защо? Добре. Благодаря ти. Вземи едно шоколадче и да си го ползвате заедно със здраве.